Колко толкова? Пустото мъчерпило какво не прави човека? Е, тъпно, той си приказахме и ние. И тя както се вървеше на преживарата. И какво да прави? Какво става речно прекрачи? Чакай, синки, аз да кажа. Не, че не взяви от хвилям скоро на това. Да си не измени крачката. Малче бе, когато ми те говори, ти беше по-отна. Вече да прекрачи степа си, нещо преплети. Ама не беше много да бе, жена. Отдалече крачна момичето. Обърни си краката. Мълчи бе! Рече да прекрачи. Кой си краката? И цопна водата. Цопна вътре краката се плъзна и се задоби. Но Генчо по-силно от